величке. Мама на мене заръча. Кога се вкъщи прибера, любе, тебе да си, любе, изгоня. Кад зачу величка тесто ми, много и мъчно домъчня, чуди се и мае величка, какво да стори направи, като е детето мъничко на майка миличко. Да си е детето вземала, да го окъпала, още залюляла, още заплакала. Нани Иванчо, той ще ти от майка къпане, той ще ти от майка кърмене. Та си дрехите съблякла, мъжки си дрехи облякла, Дончо се име прекръсти. 9 села минала, 10-то село отишла, там се е пазарила овчарин. 9 години овчарувала, голямо имане е сторила, ала и много мъчно станало за нейният малък Иванчо. Решила да се върне, решила и се върнала. 9 села минала, 10-то село нейното. Кога е порти наближила, величка Йордан поздрави и го попита: Йордане, холъм Йордане, има ли място за мене и за стадото ми? Има място за тебе и за стадото ти. Кога са вкъщи влезнали, седнали са да вечерят, овчар на Йордан продумал: Йордане, холъм Йордане, да не си бекярин и ти като мене. Откак съм влезнал в къщата ти, не съм ти видял булчето. Овчарко, братко, овчарко, стана ми 9 години, откак ми булчето умрело. Клето си рача остави, по чужди врати да ходи. Тогас овчар на Йордан продумал: Йордане, хай да пуснеш твоят малък Иванчо тъз вечер при мен да пренощува, че стана ми 9 години, откак съм от къщи излезнал, не съм си видял детето. Йордановата стара майчица, тя си Иванчо пуснала, при то сме овчар незнаен овчар чужденец. Кога са в стаята влезнали, величка е мъжки дрехи съблякла, по женски дрехи останала и на Иванчо продумала: Иванчо, синко Иванчо, аз не съм овчар незнаен, сине, а най съм твоята майчица. Баба ти е причина баща ти да ме клета и спъди, синко, а теб сираче да оставя, по чужди врати да ходиш. На, вземи шепа жълтица, синко, да те татко ти изгледа, голямо момче да стане, синко, голямо момче, учено, и да не слушаш, синко, хората, тъй както татко ти ги слушаше. Назаранта е рано станала, мъжки си дрехи облякла и стадото си е повела. Иванчо се от сън събужда, при баща си бързо тича и вика: Тате, снощният овчар незнаен не беше овчар чужденец, а най тате, моята майчица. Кът зачу Йордан тез думи, той си величка настигна и на величка продума: Върни се, любе величке, че първо е венчило най-мило.
връщам се заради малък Иванчо.